Във втората част от предаването, уважаеми зрители, ще си говорим за атопичния дерматит. За тази цел съм поканила дерматоложката Дарина Даменлиева. Здравейте! Здравейте! Госпожо Даменлиева, да започнем с това, какво представлява атопичния дерматит. Разкажете ни повече за него. Атопичният дерматит е хронично рецидивираща сърбяща дерматоза. Тя не е инфекционно заболяване, а е възпалително заболяване. Има фамилна обремененост, може да засегне както кърмачета, така и деца, така и възрастни. Като най-често обаче се среща при децата и при в кърмаческа възраст. Може да бъде съчетан с алергичен ринит или с астма. Казвате, че може да се прояви и при малки деца. Тогава ли най-често се проявява или няма някаква честота или възрастова група, при която да се проявява по-често? Най-често се проявява, да, при деца, при малки деца, при деца, може, както казах, и бебета в кърмаческа възраст. Да. Те са по-честата пациентела. Сега, обаче, може ли да кажем как изглежда атопичният дерматит? В смисъл такъв, как можем да разпознаем, че това е атопичен дерматит? Значи, в различните възрастови групи той се проявява по различен начин. При деца до 3 годишна възраст кожата може да бъде силно зачервена, може на места да бъде оточна. Има, освен зачервяването, може да има папиловизикулозен обрив, може да има самото разчесване, може на места леко да кърви. При децата, при по-големите деца на 3 годишна възраст, вече кожата става, сухотата на кожата става по-честа проява. Като основно атопичния дерматит може да кажем, че се характеризира с суха кожа, раздразнена кожа, зачервена кожа, люшпеща се. Това са основните, да, основните белици, по които така атопичния дерматит може да се разпознае. Да, точно това щях да ви попитам, как можем да го разпознаем. Казвате суха кожа, лющеща се кожа, са едни от основните. Зачервена, раздразнена. Тъй като сухотата на кожата предизвиква сърбеж, на места може да има и може леко да кърви кожата от самото чесане. Разбирам, да. А какви са причините за проявата на атопичния дерматит? Най-вероятно в различната възраст те са различни, но каква може да е причината за проявата на атопичен дерматит, например при бебенца, както вие споменахте? Също така би ми било интересно да ни разкажете и за хората в по-голяма възраст или при всички пък те са еднакви? Да, значи основно причината за атопичния дерматит е нарушена кожна бариера, нарушена защитна функция на кожата. Това се дължи на намалено количество или на мутация на протеина филагрин, благодарение на което се нарушава кожната защитната функция на кожата. Тя става пропусклива за алергени и за бактерии, което от своя страна води до активиране на цитокините, повишаване на нивото им и до получаването от така наречената цитокинова буря, която от своя страна води до възпаление, което клинично се изявява с тази сухота, раздразнение на кожата. При всички е така. Исках да кажа, че голямо влияние оказват външни фактори, тъй като, както казах, тази нарушена кожна бариера води до пропускливостта на кожата за алергени и за бактерии. В околната среда има различни външни фактори, оказват влияние за обострянето на състоянието. Като казвате различни фактори на времето, т.е. в кои сезони кожата е най-податлива към атопичен дерматит? Значи сухият климат по принцип обостря състоянието. Освен това, трябва да се пред хората, които са склонни към атопичен дерматит, трябва да се предпадат от слънцето, като носят защитни дрехи и слънцезащитни кремове. Освен времето, има и други външни фактори, които оказват влияние. Като? Като, например, замърсяване на въздуха, тютюнопушене, носенето на дрехи, които са с груби дрехи, например, вълнени дрехи, къпането с гореща вода, носенето на метали като никел, химични препарати като перилни почистващи препарати, домашните любимци също, особено котките, домашен прах.
Да, разбирам, факторите всъщност са много, особено да, и хората, които живеят и в по-големите градове, например като София, където зимата доста често въздухът е мръсен, т.е. са предразположени и към атопичния дерматит. Сега има ли лечение, може ли напълно да бъде излекуван атопичния дерматит и ако има такова, колко време продължава то или веднъж, когато човек получи атопичен дерматит, той може да се проявява през някакво време? Да, значи атопичен дерматит, както казахме, е рецидивиращо заболяване, т.е. той има периоди на обостряне и период на ремисия. Хубавото е, че специално пред децата той може да бъде при едно добро лечение и продължително изпазване на определени неща, които трябва, определена ежедневна грижа, той може да бъде израснат с времето. В периодите на обостряне основното лечение е с антихистамини. Като ако вече периодът е, ако е много обострен атопичния дерматит, може да се включат за кратко време специални кортикостероидни кремове, като тази терапия е придружена и от различни емолиенти, които са за суха и специално предназначени за суха и атопична кожа. В периода на ремисия пациента трябва да поддържа кожата си с тези емоленти, т.е. не трябва да я оставя суха. Те от своя страна също така и подпомагат тази нарушена кожна бариера на кожата, като я заздравяват. Има и съвременно лечение, което е сравнително ново, то е с нискодозирани интерлевкини, така наречената гуна терапия. Аха. Но в повечето случаи, да, но може да кажем, че в повечето случаи се използват тези антихистамини. Новото лечение не е все още толкова разпространено. А има ли така кожа, ако можем така да го наречем, която да е по-податлива към атопичния дерматит? Тук не говорим за факторите, за които споменахте преди малко, а за самия тип кожа. По-сухата кожа е по-податлива на атопичен дерматит. По принцип, хората, които по принцип са предразположени към алергии, алергичните деца, те също са така по-податливи на атопичен дерматит, както казахме, на астма, на алергичен ринит. Да, споменахте за лечението, а нещо, което пропуснах да ви попитам, заразно ли е това състояние, ако човек е с атопичен дерматит? Не. Както казах, не е инфекциозно заболяване, точно. Не е заразно заболяване. Да, нека да го подчертаем още веднъж. Има ли начин да се предпазим? Вие казахте, това може да стане чрез използването на различни видове кремове, чрез защитни средства, лятото. Може би сега в това време, тъй като споменахте и замръзния въздух, ако се ходи с повече предпазни средства, като маски ли, може човек така да се предпази? Да, значи освен тези, които вие казахте, хубаво е да се избягват, както казах, горещите душове, да се мият с по-хладка вода, да се използват, да се избягва носенето на вълнени дрехи, по-скоро памучни дрехи, избягването на химични препарати, или ако трябва да се използва, да се носят ръкавици, избягването на контакт с домашни любимци. Също така е хубаво да се избягват и някои алергизиращи храни, като ръкообразни, яйца и ядки. Тоест, ако спазваме тези прости правила и се грижим за себе си, атопичният дерматит може да бъде избегнат. Да, точно така. Много полезни неща ни казахте във връзка с това състояние, защото то често се проявява, поне по мои наблюдения. Вие сте специалиста, вие кажете, така ли е? Така е, да, много често се наблюдава. Особено в последно време се наблюдава много често. Просто ние живеем в едно време, в което има прекалено много алергени около нас, които отключват такива алергични състояния. Да, и това, което исках също да кажа, е, че ми се струва, че и малко се подценява, обаче ако не му се обърне внимание, то става и по-сериозно. Затова е добре да се спазват. Точно така. Точно така, както казах по-рано, затова подчертах, че това състояние може да бъде израснато в детска възраст, ако се спазва тази рутина за поддържане на кожата. Добре, сега обаче, понеже
сме ви хванали, така да кажем, да ни отговаряте на въпросите. Дайте съвети на нашите зрители и за поддръжка на кожата през зимата. Тук не говорим за атопичния дерматит, а за това как да предпазваме кожата си в студеното време. Първото нещо е кожата да бъде добре почистена. Затова е хубаво вечерно време гримът да се може да се изчисти от мръзотията през деня, да бъде добре измита с специални измивни продукти, след което с мицеларна вода. И другото нещо, което така е хубаво да се спазва в това време, е да се хидратира кожата. Както през лятото е добре да бъде хидратирана кожата поради сухото време, така през зимата също кожата се изсушава, тя също трябва да бъде хидратирана. Само че за разлика от лятото, тук е хубаво да бъдат използвани малко по-богати кремове. Кремове, които са богати на омега киселини, примерно. Така по-плътни текстури, за да, тъй като времето е студено, доста по-сухо, да може тя добре да бъде хидратирана в това време. Много ви благодаря и за тези съвети, които дадохте на нашите зрители. Пропуснахме ли нещо да кажем? Ако имате, да допълните като за финал на нашия разговор. Не, мисля, че всичко казахме. Благодаря ви за разговора и за съветите. Дарина Дамянлиева беше наша гостенка, уважаеми зрители, дерматоложка. Така завършва днешното издание на Калейдоскоп. Останете с нашата програма.